Земята е космическо училище. Ние всички сме извънземни, в смисъл, че идваме от различни звездни системи и цивилизации. Тези тела тук са подготвени, за да живеем в тях, както в едно елитно училище има униформи. И всъщност ние се учим да събудим знанието, което е скрито в нас, да почнем с това знание, но и с чувството за морал, за мярка, как да го ползваме тази сила, да променим света около нас, защото идеята е не да отидем в рая, а да свалим рая на земята. В момента събуждащите се хора, човечество, са малко на брой и се събуждаме по-бавно, отколкото майката Земя, Гея и околният космос се събужда. И това е основният проблем. Вътре в нас има съпротива на промяната, защото не всички от нас са наистина хора, имат душата вечната, човешката в себе си. И освен това, тези, които все още държат структурите на властта, а това са всичко, банки, корпорации, телевизии, правителства, различни професионални организации, целта е да намалят и спрат събуждането на хората като вас. Оттам пък вече в интернет, като основен източник на информираност, има много, така, не обичам термина, фейк нюс, новини, които не са истински и които често пъти са и космически послания. Еди, кой си ангел, архангел, Господ или не знам какво същество, казва хубави неща. Част от този тип послания също не са истински и целят групата хора, които да се събудят, да се насочат в грешна посока и всъщност да бъдат блокирани в тяхното развитие. Този път реших да се фокусираме върху елемента огън. По принцип, Вселената е, започвайки нейното сътворяване, е двудялна. Плюс и минус, светло-тъмно, ин и ян, за да може да има динамика в това, което е творение и процеса живот, който е, може би, най-важното нещо в това сътворено. Тази Вселена, която Твореца, баща, майка, пак двете енергии, е създал. На фона на тази двуделност на творението, а и на Твореца, който е започнал това сътворение, идват четирите елемента, които дават четирите посоки на света за нашия триизмерен свят и Земята. Имате север, юг, изток, запад и имате и полупосоките. Още един кръст. Всъщност 8 лъча се излъчват от центъра на това, което е материалното. Имате 4-те сезона, 4-те посоки, 4-те елемента. Тази четириделност е и в нас. В азиатската, нека така да го кажа, защото тя не е само индийска, не е само китайска, не е само тибетска медицина и светоглед. Вътрешните органи на човека се делят на 4 групи. Защото тези 4 елемента не само ни изграждат. Ние сме земя, материално тяло. В нас текат течности, лимфа, кръв, енергии, които са и вода. И вече идва елемента въздух и огъня, защото живота е изява на огнената същност. И практически органите на човека се делят на 4 групи, според това виждане тяхното в Азия. Група органи и системи, които работят с елемента огън, вътрешния огън на човека. Други, които работят с елемента земя, вътрешната земя, с елемента въздух и елемента вода. Петият елемент, етера, за който и професор Желев спомена, той ви даде един много академичен поглед върху бъдещето, върху настоящето и българското място в тези неща. Аз ще бъда приземен в нещата, няма да ви прожектирам, ще ви говоря.
Фактически елементът етер, двата меридиана на черния дроб и на жлъчния мехур, които са свързани с енергиите, но не на енергията на елемента огън, а на етера, са тези, които в нашата емоционално-психологическа настройка са много важни, защото този елемент етер, представен през енергията на черния дроб и на жлъчния мехур, е свързан с гнева и с неудоволствието, недоволството. Когато ни вие сте ядосани, най-често на себе си, но не винаги го осъзнавате, че не сте достатъчно умни, успели, тънки, красиви и така нататък, или пък се ядосвате на света, че не е съвършен, че има много негативност, или на близките си, че не може да ги поправите достатъчно, за да са така съвършени, както искате, вие излъчвате елемента на тази енергия на гнева и недоволството, която действа като разрушителна сила върху вашето тяло, върху вашите съставки. И в днешно време е изключително важно да се научите да не мразите себе си. Всеки един от нас има част от себе си, която той не харесва, не е доволен и по принцип излъчва тази енергия, която е разрушителна. Както знаете, семейства с деца, които са родени с някакъв дефект в развитието си, например Даун синдрома, дечицата, лицето им е малко по-особено, развиват се интелектуално по-бавно, но родителите си ги обичат и се грижат. По същия начин трябва това отношение към себе си да опитате да го промените. Всички ние да опитаме да го променяме. Да обичате всяка част от себе си, дори някоя от нея, качество или външен вид, не ви харесва. Защото когато заобичате изцяло себе си, това не означава, че се съгласявате с всичко, с което не сте доволни от това, което сте, а че го приемате с намерението да го неутрализирате, да го подобрите, хармонизирате. И това отношение вече променя изцяло тази енергия на гнева и на недоволството, която се излъчва до сега. Вие намалявате нейното лъчение и всъщност себе разрушаването постепенно го неутрализирате. Аз започнах малко от по-мрачната страна, защото за рака, ако говорим така, всеки от нас, всяко човешко тяло има група клетки с склонност към туморно развитие, които са като спящи, като в затвор, които са блокирани. Това чувство на гняв и недоволство, а ние сме съзнание, подсъзнание, надсъзнание и са това, което става в нас, в мозъка, в тялото ни и извън него, в енергийните ни тела, ние осъзнаваме само това, което е на ниво съзнание. Подсъзнанието, всички хубави и лоши неща, които са се случили, вие там ги затваряте, нямате представа какво крие подсъзнанието ви, но то крие възможност да променя тялото ви. Това излъчване на гняв и недоволство, тялото слуша подсъзнанието, то всъщност ръководи 2/3 от това, което сме ние. Повечето от нашите действия, емоции, реакции са автоматизирани, води ги подсъзнанието, а не съзнанието. И тялото казва, не си доволен, не се харесваш, значи искаш някакъв тип наказание, да накажеш себе си за тези лоши части, които имаш. Ами ще ги пусна тези клетки, така че развитието на туморните процеси до някъде го стимулираме ние с отношението към себе си и към света. В днешно време, понеже всичко е много сгъстено, много наситено, времето в някакъв смисъл е ускорено, защото за единица време се случват добри и лоши събития, които по-рано са се случвали веднъж на ден, веднъж на седмица, веднъж на месец, веднъж годината. Сега постоянно валят поредица от неща, събития, добри и лоши. Вие нямате време да се порадвате на едното, да повъздишате на другото. Идва следващото събитие и вие трябва да отреагирате.
И то често пъти не на ниво съзнание, а автоматично, подсъзнателно, което значи, че света, който се променя, а той се променя мощно и не от нас, а въпреки нас, с тенденция да промени нас и евентуално в този променящ се свят, ние, които се променяме, искаме или не, да се впишем с качеството и нивото, на което света се променя. Ето сега е вече края на април. През март, който обикновено е дъждовен, студен и мокър и така нататък, беше почти 30 градусови температури. Сега имате 8-10 градуса най-много вечерно време. И сезоните изчезнаха. Нямате 4-те сезона, ясни, определени. Пътувайки през цялата България, от Пловдив през София до тука, всичко е като в края на май. Обикновено преди 10-15-20 години люлиците цъфтяха около 24 май. Сега всички дървета, всички цветя, всички храсти са разцъфнали. Мощна зеленина навсякъде се е разгънала. И практически природата на фона на нашите вътрешни проблеми, оплаквания, болки, на всичките хаос в политика, живот, в цялата земя, природата е тиха, спокойна, с пълна сила, но много по-мощно и бързо се развива. Това се касае пак за начина, по който четирите елемента, изграждащи света, нашия, триизмерния, в момента са се променили и действат. Ако тръгнем към сътворението, това, което наричаме Твореца, не точно Бог, защото Бог са помощниците на Твореца, които Той е създал, за да градят творението, Вселената, космоса, е възнамерил да направи нещо извън себе си, защото Твореца е нематериален, неопределим, безкраен. Различните религии дават 108 или 99 или 101 имена на Бога, които са по-скоро негови качества, но те не могат да му дадат и име, не само защото е свещено, но защото той не е материализиран като някаква форма, както нас. Това непознаваемо и неизмерима сила и мъдрост излъчва намерението да има нещо извън него и женската част на Твореца започва да гради. Цялото творение е богинята Майк, е женската част на Твореца. Намерението и началния импулс е на това, което наричаме ние мъжка енергия, докато Вселената продължава да ражда, както една жена, копия на богинята Майк. Нейният основен смисъл е да съдържа живота и да го ражда. Та на този фон практически ние като деца на Твореца, носейки много качества, които в нас са приспани, блокирани, чели сте за 12-те нишки ДНК, които са в финните ни тела. Ние сме като матрешки. Това е най-малката матрешка, те е куклички руските, дето развиеш едната, пък вътре втора, пък след това трета. Ние сме 7 матрешки, най-малко, 7 тела, физическо, около нас са аурата, енергийното тяло. След това имате емоционално тяло, ментално тяло. Това са по-големите кукли матрешки. Пак ние сме това. Имате причинно тяло, имате божествено, духовно тяло. Всички тези части също са материални, но от по-финна материалност изразени. И практически там това, което е ДНК на тази наша телесна структура, е 12 нишки. На даден етап са били блокирани голяма част от способностите, които тогава в началото са били разгънати. Ние сме можели да летим, да се телепортираме, да се местим в пространството и времето, да виждаме енергиите,
да материализираме субстанции само с намерение и словото тогава е било вълшебно. Една дума произнесена веднага е материализирала това, което казваш. В днешно време част от тези блокирани ДНК нишки на двете ни сегашни хромозоми в това тяло, а почват да се деблокират и част, една двойка от другите 10-11 нишки и тези стари способности, които винаги са наши, да имате телепатия, да имате виждане на енергии, да имате ясновидски такива пориви, какво ще се случи с вас в света или около вас. Тези неща се събуждат и около преди 20-ти години най-вече жени, защото те са по-чувствителни и реагират на събуждащите енергии, а енергиите, които слизат към Земята, са събуждащи нашите способности и Земята като живо същество, защото тя е живо същество. А фактически целят връщане към цялостта ни. И всъщност има едно виждане за науката, че всичко ново, което ние сме намерили, изучили, разбрали, всъщност не е ново, а е добре забравено знание, което е записано вътре в нас, но ние сме забравили и че го имаме и сме забравили това знание. Може да ви звучи парадоксално, но всичко ново е доброто забравено старо, което човека в момента започва да си спомня. И ако така малко засилим нещата до парадокс, практически в момента не ви е толкова нужно да четете нови книги и дори да слушате лектори като мен, а част от това знание, което ви е нужно, то почва да се събужда във вас. И колкото по-подредени, спокойни и цялостни вие ставате, това, от което имате нужда, идва. Като мигновен спомен, като интуитивно някаква реакция или някого не сте чували и виждали една година и мислите за него, той ви звъни по телефона. Имате нужда от някакво знание, виждате корицата на книга в книжарницата, която току-що е извадена на витрината и заглавието на тази книга ви казва това, което имате нужда да научите, за да я вземете или самото заглавие вече ви дава сгъстена отговора. По този начин или затваряте телевизора и новините завършват, чувате едно изречение, което ви казва важно нещо, което трябва да знаете. Света почва да ви говори, но знанието във вас се събужда. И всъщност, ако се върнем пак на обичта, Твореца създава това, което ни обкръжава и нас самите, с чувството за обич. Обичта е състояние, а не толкова с емоция, която е космическа. И ние сме принизили това мощна сила, енергия, до това да харесваш другия, а обикновено в другия виждаме това, което ние нямаме. Първо друг пол, после другият е по-умен, по-блестящ, по-красноречив или по-забавен, отколкото вие сте. И търсим в тази човешка любов това, което на нас не липсва, го намираме в другия или си го въобразяваме, че го има. И практически непълнотата в нас ние търсим да я запълним с човека на среща, което не означава, че не трябва да се обичаме, че другите не са ни нужни, защото ние сме, както клетките създават цялото тяло, в момента 8 милиарда хора са клетчици на този космически човек. Адам Кадмон, първоначалният човек създаден, той не е бил като маймуна и в някаква райска градина. Вижданията са, че по-скоро сме почнали като човечество развитието си на Марс, а след това сме се пренесли на Земята и че даже райската градина е била там. Но това са други теми. Фактически, ние сме частици от цялото и колкото по-ясно виждаме другия като наше отражение и не го мразим, а се чувстваме
едни деца на Твореца, които имат да вършат неща заедно. Тук се връщам пак в... Казвал съм го много пъти в други лекции, че Земята е космическо училище. Ние всички сме извънземни, в смисъл, че идваме от различни звездни системи и цивилизации. Тези тела тук са подготвени, за да живеем в тях, както в едно елитно училище има униформи. И всъщност ние се учим да събудим знанието, което е скрито в нас, да почнем с това знание, но и с чувството за морал, за мярка, как да го ползваме тази сила, да променим света около нас, защото идеята е не да отидем в рая, а да свалим рая на земята, първо променяйки себе си, събуждайки силата и знанието, което имаме. И той свят, който в момента не ни харесва, да го променим така, че да се чувстваме добре в него. Това е нашата основна мисия, на която усилено се пречи, защото тези 8 милиарда човешки тела с истинския безсмъртен аз, който живее във всеки един от вас, това е така наречената душа. Ние сме вечни същества и смъртта е просто едно отхвърляне на дрехата, която е човешкото тяло, както като се смени модата или изцапате или ви увехтее дрехата, вие смените. Когато изпълните мисията си или ви натежи този учебен процес в дадения живот, вие напускате това тяло, дрехата си, но вечното аз, което сте, живее в по-финни материални светове, защото всичко е материално, за да се върне отново на училището, защото трябва цялата тази учебна програма всеки от нас да я мини. В момента събуждащите се хора, човечество, са малко на брой и се събуждаме по-бавно, отколкото майката Земя, Гея и околният космос се събужда. И това е основният проблем. Но това чувство за обич, което Твореца е вложил, създавайки света и нас, то ни движи и нас. Обаче основната пречка, освен активното противодействие на тези, които са владеели Земята, дали ще го наречете сенчество, правителство, те фактически рептилите повечето си отидоха, защото енергиите, които събуждат нас и Земята, те не ги издържат, но бяха съобщили на Галактическата федерация в официално писмо, че напускат Земята, защото тези енергии са непоносими за тях, но оставят болни и умиращи същества от тях. Тези болни и умиращи вече вероятно са се преселили, но има няколко милиона човешки тела, в които генетично има хибрид на ДНК на рептилиите и на хората. А е много трудно, гледайки се и така, да кажем, ей, ти имаш рептилско ДНК, и какво ще ги унищожаваме ли тези същества? Така че вътре в нас има съпротива на промяната, защото не всички от нас са наистина хора, имат душата вечната, човешката в себе си. И освен това, тези, които все още държат структурите на властта, а това са всичко, банки, корпорации, телевизии, правителства, различни професионални организации, целта е да намалят и спрат събуждането на хората като вас. Оттам пък вече в интернет, като основен източник на информираност, има много, така, не обичам термина, фейк нюс, новини, които не са истински и които често пъти са и космически послания. Еди, кой си ангел, архангел, Господ или не знам какво същество, казва хубави неща. Част от този тип послание също не са истински и целят групата хора, които да се събудят, да се насочат в грешна посока и всъщност да бъдат блокирани в тяхното развитие. Иначе като човечество, нашето начало на развитието започва, за съжаление, със страха. Страха, който като елемент, като емоция, като енергия продължава да ни води и всъщност е най-страшното нещо, което трябва да преодолеем.
Трябваше да започна с този хубав звук, но сега, продължавайки нататък, ви го изпращам. Любимите ми пеещи купи, които издават звук, който хармонира с чакрите и всъщност ви подрежда, изчиства и стимулира да се развивате. Един от щандовете отвън, мои приятели, са изложили невероятен набор от купи и други подобни предмети. Поне ги погледнете, аз сега им бях да ги видя. Това са 7 метала, злато, сребро, мед, цинк, желязо, алуминий и още нещо. Те трептят с частотата на вашите чакри. В същото време в този звук, макар че той е различен за всяка купа, в основата е ом. Звука, който се счита поне на днешното ниво на развитие на философия и знание, главно азиатско, че това е първото слово или първия звук, първото енергийно послание, което Твореца е излъчил, за да започне творението на Вселената. Тази любов, която съдържа творението и е започнато творението с тази енергия, всъщност, ако я разгледаме по-научно и по-мащабно, гравитацията е един от елементите, един от видовете любов, която държа света свързан. Защото любовта фактически привързва това, което е срещу вас, към вас. Не го подчинявате, но се чувствате свързани с него и имате приятното чувство на тази свързаност. Така Твореца обича всичко, което е създал, и трудността ни е да заобичаме себе си и всичко създадено е точно чувството страх. Защото страха означава, че това, което ни обкръжава, нас ни плаши. Ние го чувстваме силно, мощно и недоброжелателно. Даже в философски изследвания различни умни мъже са казали, са решили, че ние създаваме човешката култура, дали ще е песен, танц, музика, поезия, рисуване, писане, от това да разкрасим околния свят, който ни плаши, който е страшен, за да успеем да живеем в него. Тоест, грозната действителност и страшна, страхът, ни е накарала да разкрасим около себе си декора, за да може да живеем в този страшен и грозен и силен свят. Но в хода на това творчество ние сме почнали да създаваме красота, и вглеждайки се в себе си, сме видяли, че има красота в нас. Както имате разцъфналото цвете, аромата на друго цвете, хармонията на облаците, на сезоните, на звуците, на живите същества, песента на птичките, красотата на кристалите. Всичкото това почваме да виждаме в себе си. А колкото повече се вглеждаме в себе си, ние придобиваме смелост да се огледаме в околния свят и виждаме, че освен страх и плашеща сила, в него има невероятна красота, хармония. И когато тази красота в нас я видим и в околния свят, страха почва да отстъпва. Защото по тези закони окултни, че подобното горе има подобно долу и подобното долу има отговарящо подобно горе,
Тази красота, която виждаме в нас, която усещаме извън нас, която ние почваме да създаваме, тя променя нас и гледната ни точка към света. Това, което в момента ни най-много пречи да станем, айде, термина е малко прекалено употребяван, нови хора, е точно това. Чувството за страх. Ние имаме три възможни стъпки по този път да неутрализираме страха. Да приемем себе си такива, каквито сме. Да започнем да се обичаме с всичко, което имаме, и това, което не ни харесва, да опитаме да го променяме. Когато тази работа започне в нас, ние вече придобиваме сила и опит околния свят. Това, което не ни харесва, да не изпращаме непременно омраза и гняв, защото пращайки омраза и гняв, тя се връща към вас. Цялата теория на кармата, света е огледало и всичко, което излъчвате, се връща към вас и върху вас. И ако сме нови хора, ние не може с тези, които мразим, не приемаме и виждате политическата действителност в България, пък и в света, не може с старото да се бориш с старите средства, да пращаш гняв и омраза някъде и някому, защото по този начин те се връщат към теб и ти подхранваш с този гняв и омраза тези или това, което искаш да унищожиш или да изчезне или да промениш. Много сложно е да излъчваш добро чувство или обич към това, което вътрешно мразиш като първично усещане, но ние трябва да се научим като нови хора да работим с новите средства, които са този тип усещане. Хайде, не е нужно да се молим за тези, които просто не искаме да стоят пред нас, но може да пратим добро чувство или намерение към мъничкото добро в детето останали същества. Дали ще е Бойко Борисов или дебелия Шиши или така нататък. Тоест, във всеко човешко същество има останал позитив. И ние смисъла много е сложно. Първо, що трябва да го възнамерите, да го приемете и да го пратите, но пращането на позитивна енергия към мъничкото добро, останало и в най-лошото човешко същество или безнадежно, има повече смисъл то да бъде спряно от нещо негативно, като постъпка или намерение, или мъничкото добро да се събуди и да стане повече. Тоест, ние, като опитвайки се да станем нови хора, не трябва да работим със средствата на стария свят, което, за съжаление, никак не е лесно. Другото е, че тези мощни енергии, които идват от няколко свръхнови звезди, които като театрални прожектори осветяват Земята и човечеството, стимулирайки събуждането на новите ни качества, промяната ни, преобразованията ни, ние в момента сме като тези червейчета, които са копринените буби, и те нагъват листа черничеви, по някое време си правят пашкул. Ние като човечество и отделни хора в момента сме в пашкула. Все още сме червейчета и наближава момента да се разпука този пашкул и пеперудата, която сме станали, да огледа околния свят, да разпери кръле и да литне. Но този процес все още не е завършил. Той предстои, в момента се разгъва мощно. Другото е, че практически момент на любовта, която събужда всичко, тук идваме пак до първите елементи на творението. Твореца първо възнамерява нещо, после със звук, дали ще е ом, дали ще е друг космически звук, дава начало на творението и в Библията е писано да бъде светлина, значи преди светлината, но започналото творение имаме мрак, имаме хаос, неподреденост, това, което Крион нарича космическа супа, където всичко може да излезе като материална форма свят,
И да бъде светлина, звукът, енергията на звука, дава началото на светлината, която вече започва да дооформя света. Светлината и намерението на Твореца е част от неговата обич. Светлината е това, което показва на частите на творението, защото те са обделени, наградени с наличие на разумност, им показва, че това творение носи хармония, красота и че те са хармонични и красиви. В развитието си обаче ние сме минали през различни етапи противодействия и страха е станало основното чувство, което е заглушил усещането ни към красивото, променил е усещането за любовта като основната действаща сила във Вселената, защото гравитацията си е мощната космическа част на любовта на Твореца, която държи всичко заедно. И нас опитва да ни държи заедно, колкото и индивидуално да искаме да се раздалечим от Бог, от света и от ближните. Космическият огън, който в момента променя Земята и нас, това е от четирите елемента, най-мощното е този небесен огън, който е светлина и обич в различни видове. Но учителя Дънов, напомняйки някои текстове от свещените писания, има едно изречение, което е и малко плашещо. И бойте се от Божията любов, защото когато тя слезе на земята, Божията любов е огън все пояждащ. Силата на любовта на Твореца е такава, че ако ние не сме подредени, хармонични и чисти, тази обич може да ни изгори. Всеки един елемент има и унищожителни качества, ако това върху което действа не е подредено, не е чисто, не е качествено. Така че този космически огън, който слиза в момента върху Земята, трите или четири свръхнови, които в последните 10 години, през 2-3 години облъчиха Земята, първо давайки мощен импулс към Слънцето и то допълнително със свои изригвания подсили този импулс и директно осветявайки Земята с космическа енергия. Следващото са това, което планетните сили, а те са също живи и разумни същества, събудиха най-вече декември 19-та, януари 20-та, влезе Сатурн в знака на Козирог, който е българският учител Сатурн и Козирог нашия знак и започна събуждането по цялата Земя, но най-вече на нас, българите, с два елемента. Всичко, което е фалшиво, грешно, лъжливо и скрито, почва да излиза на повърхността и бавно и постепенно получава наказание или оценка. И всичко, което е добро и качествено, също излиза на повърхността и повече или по-малко получава своята награда. Този процес се засили от влизането на Плутон, а това е подсъзнанието на човека, на човечеството. Излизането на всичко, което негативно е останало в нас, като травми, стари спомени, негативни емоции и енергии, тяхното излизане. Този процес започна от 16-17 година, разгъна се силно в 20-та година и всъщност вируса, колкото и да беше манипулиран, манипулативен, изкуствено създаден, не беше Божие наказание, а Твореца всичко, което се случва на творението с нас, около нас, не го инициира той, но се съгласява с съществуването му, за да се извлече позитив, колкото и да не изглежда разрушително или негативно това, което става. Смисълът беше да спре бягството ни,
т.е. тичането напред, да измамиш другия, да спечелиш повече, да откраднеш от друг, и чувството, че нямаме време. Извън страха, другото чувство, което трябва да се оттърсим, е чувството за непреодолимо закъсняване. Ние все бързаме за някъде, защото няма да хванем автобуса, ще изпуснем събранието, с любовната среща ще се разтури и така нататък. Времето до някъде е изкуствено параметър в този свят и е свързан с нашата психика. Ако сте минали през тези усещания, ако не, опитайте да ги създадете. Когато панически вие усещате, че и сега губите това, което ви чака, този, който ви чака, или това, което трябва да стане, а времето ви липсва. Аз съм пътувал 150 км, беше Либия, бях лекар там с жена си, но трябваше да стигнем до летището, 150 км, имахме 15 минути време. Момчетата, които караха, караха с 160, но беше невъзможно да стигнем до летището и да се качим на самолет. Колкото и да е странно, часовниците на всички бяха точни. Ние пристигнахме 5 минути преди излитането и имахме възможност да се качим на самолет. Тоест, ако вътрешното ви усещане, че не трябва да бързате, че това може да почака, че вие го искате и то може да се случи, вие вече създавате събитието. Тези енергии, които в момента ни събуждат, ще си позволя да седна. Тези енергии, които в момента ни събуждат, практически дават възможност, както по-рано сме го можели и правили, да сътворяваме смисъл. И с слово, но смисъл и с емоция. Всъщност, двете нови средства на човечеството не са изкуственият интелект, не са още по-машинизираната цивилизация, а това, което нашите умове, нашите емоции, финните ни тела имат като сила и знание. Практически, както по-рано, братята Гайдарски, знаете, 5-те книги, 4-те книги беше за първият знак на побратимяване, пак сдобряване на човека с човечеството, за първата писменост, и там се говори за нашата сила на словото. Като човечество ние сме общували телепатично и словото имало мощта, когато го произнесеш, да създадеш тая реалност, която словото носи. И да унищожава, и да съгражда. В момента тази сила се събужда пак и трябва всеки от нас да внимава да контролира мислите си. Защото това, което си помислите, че не харесвате някой, дано му се случи на този лошо, или дано този жена, човек или програма пребъде, вие създавате тая реалност, колкото и още да сме несвикнали и неукрепнали в той. И всъщност новата сила на човечеството не е да се върне към двете си ръце, към изкуствения интелект, който отрича нас като човешки вечни души и Божии деца, и към машинната цивилизация, която много почва вече да ни пречи. Това не пречи да я използваме, но не да разчитаме бъдещето да върви чрез нея. Бъдещето е в нас. Така че внимавайте какво чувствате и какво мислите. Защото ако не сте го усетили, това, което днес усетите като мисъл, намерение, особено ако си представите ярко как наказвате някой или как някой му желаете успех, ако е млад човек в конкурсен изпит, в кандидатстване някъде, го виждате и вече успял, намерението плюс тази изградена представа, че събитието, което сте възнамерили, вече е станало, вие почвате да го формирате. И често пъти това, което вие преживеете като мисъл и емоция днес, може да стане реално сутре. Така че нас не учат да станем пак мощните Божии деца, които сме били, и трябва да се съобразяваме с това,
че искате или не искате, колкото и да ви е старомодно мисленето, поведението и разбирането за света и себе си, а в случая това възнесение не означава, че телата не е така, ще се издигнат на четвърто и пето измерение, а че това, което е израз на нашата душа, на вечната същност, която сме, разума, мисленето, получава по-голям достъп до наистина да възприеме околния свят и да види части от невидимите светове, които са около нас, които по-рано не сме виждали, сега частично вие ги виждате, ние ги виждаме. И смисълът е този, както сега някои богати хора ходят на Тихоокеански острови, на Бали и някъде си, а тези горни части на творението, измерения други, нашето съзнание успява да се появи там, да ги възприеме, но частично и слиза долу, защото ние не сме готови да живеем и да възприемаме дълго време тези измерения, но допира ни до тях става все по-чест и все по-лесен. И всъщност, ако разгледаме това, което става, вирусната размахване на пръсти, опит да ни изкарат от този задъхан ритъм на всекидневието, който не е нормален за човечеството, да се огледаме кои сме ние, какво точно искаме, какво работим, защо го правим, ни връща към това усещане да разберем кои сме ние или да си зададем въпроса, и да погледнем по друг начин на света и себе си. 22-а година беше първата година, защото в момента стария свят ние нямаме сили сами да го разградим. Силите, същностите над нас ни помагат и те помагат в изграждането на новата реалност, която ние също не сме в състояние сами да създадем. 22-а година са всичките двойки, 2-22, нали, февруари бяха още три двойки, 22-22 година. Практически беше година на творчеството, на женската космическа енергия, която се събуди, главно Венера и Луната, и даде възможност на творчеството в нас и на Земята около нас да се разгъне. Тази година е обратно, събужда се мъжката творческа енергия, особено 20 април, точно сега, е момента, в който Уран и Юпитер, Юпитер се счита второто слънце, тези две енергии на воля, творчество и сила, практически дават сила към събудената женска енергия 22-а година, през процеса на разпадане на стари структури 23-та. Войни, Близък изток, всякакъв род политически неразбории. И неразборията вътре в България е част от това, което Сатурн изкара. Лъжливото и фалшивото излиза така, че да го видят всички. То действа на всички негативно, естествено, но излиза на повърхността. И в момента започва разчистването на всичко той старо и лошо. 12 април, пълната луна и слънчевото затъмнение беше мощен процес на изчистване на негативното във всеки един от нас и в цялата Земя. Това, което наричаме карма, т.е. натрупаният отрицателен потенциал от неправилни мисли и действия на страни, на цивилизации, на отделни хора, който рано или късно се връща, практически даде възможност голяма част от този кармичен товар, който в последните 5-6 години се намалява, се опрощава. Има космически същности, които се грижат за този процес. Фактически тази година с това затъмнение практически цялът кармичен потенциал на човечеството беше как да кажа
отработен, неутрализиран и се изхвърли в космоса. През месец март, след равноденствието, това, което наричаме космически портали, те са в някакъв смисъл врати сега, дали ще е червиева дупка, дали ще е проникване в друг свят, цивилизация, пространство. Всичко, което са места на силата по цялата земя и в България, стари, познати и непознати и нови такива портали се отвориха мощно, но за да изхвърлят всичко негативно, което земята и в нас е събрано, и в същото време това са портали с еднопосочно действие. Всичко, което негативно се опитва да влезе, да слезе на земята и да влезе в нас, е спирано. Започна мощен процес на изчистване на негативните сили, енергии и материалности в човека и на земята. С това затъмнение практически процесът мощно се завърши, особено в следващите три дни. 9, 10, 11, 12 април, колкото и да сме забравили, е деня, в който първият човек Гагарин беше изстрелян в космоса. 12 и 13, при едно такова затъмнение, негативната сила на процеса, който се събужда, е 3 дни, беше изхвърлена голяма част от негативността на нас, хората и на Земята. И на 12, 13 и 14 започна изчистването на това, което е Земята и което ние сме. Ако говорим за това, че в нас стават промени, които да не искате и да се старомодни в някакъв смисъл, като мислене или поведение, рускинята академик Миронова, които са изслушали видеа или са чели нещо, тя написа тритомна биохимия на човек, в която вътре в нас описва промените, станали в клетките ни, в начина, по който работят различни системи. И това, което става в нас промененото, отговаря на промените в околния свят. Това, че черната дупка в центъра на нашата Млечния път изчезна, че там има нещо, което е между звезда, магнитна, нещо невероятно, което излъчва енергия от 10 различни частоти, 3 частоти под инфрачервеното и 3 частоти над ултравиолета, че има в нашия мозък една зона, наречена светещо тяло, която е засветила със същата светлина, с която този магнетар, тя го наричат учените, на мястото на черната дупка в центъра на Млечния път, излъчват с една частота, че се променя настройката, емоционалната на човека, защото по-рано ние сме били програмирани и като работа на клетките, като енергетика, да се страхуваме и да бягаме. Пак идвам до чувството страх. Сега се оказва, че и клетките, и емоционалната ни система, лимбичната система, е пренастроена, така че вече да не е страхът водещ елемент в човешкото поведение и мислене. Тя написа тритомна биохимия на човека, в което всичките тези промени, описани от науката в последните 10-15 години, а тя е анализатор на руската НАСА, на космическата им агенция, всичко в науката, откриване на звезди, космическа астрономия до молекулярна генетика, всичко, което е наука, тя го събира, анализира и дава смисъла му. Та тя 800 тома, успях да си я получа, на руски естествено, описва тези промени, които стават в нас. Не си мислете, че всеки един от вас е същия, както е бил преди. Първо на 7 години ние сменяме своето тяло, клетките се обновяват, психиката си, макар че мислите, че сте същите, всъщност вие сте друг човек. Психиката ви, опитността ви, цялостната ви характеристика е различна. И това на всеки 7 години вие сте различен. Така че ние сме променени, ние се променяме, искаме или не. Света около нас мощно и бързо се променя,
И ние трябва да сме в час с тази промяна, да сме синхронни, защото който закъснее или не успее да се впише, просто най-малко физиката му, дрешката му ще изгори. Много хора напускат земята, едни защото са свършили учебния процес тук, други не издържат на тая интензивна учебна програма, едни за да бъдат край нас, край близките си, човечеството, което обичат, а други просто отпътуват на други места. Самите хора вече са разделени на две групи, такива, които подлежат на развитие, а ние сме от 1 до 10% от човечеството, значи от 800 до 80 милиона. Не винаги количеството прави качество, но ние качествените хора, събуждащите се или полусъбудените, сме по-малко на брой, което предполага да започнем да се вглеждаме в другия, да намираме позитива, това, което ни сближава, защото ако вие се налага да се събудите духовно или, как да кажа, цялостно, като божествено дете, може да стане събуждането ви сами. Но веднъж като се пробудите, вие не може да вървите по този нов път, Дао, пътя към Твореца и към върха на творението сами. В момента се събират хора, които са били свързани в други животи, които са бързали свързани в този живот по един или друг начин и се възвръщат стари познанства, стари срещания на хора, които сме на една вълна, които можем да изграждаме новия свят, да издържим на тези промени. И нашето... Това е като един духовен интернет, където може да сте видяли някой, да сте намерили общото или да сте си спомнили какво ви е свързвало и да продължите пак пътя си сами, но вие вече знаете, че има човек, който е като вас, който го има и че посоката, в която се движи той и вие, е една. Това подреждане в момента е много важно. И пак се връщам до огъня. Живота като процес е огън. Божествената обична Твореца, изразена като начална светлина, след това като елемент огън, в момента най-мощно работи и просто три неща практически са ни нужни. Първо, да опитате да създадете, да намерите мира в себе си. Част от страха, нетърпението, бързането, недоволството, по някакъв начин, всеки ще си намери как, да го неутрализирате, да го намалите. И смирението като качество не е да си дадеш другата боза да те шамаросат, а смир да приемаш всичко, което света дава. И аз съм го казвал и в други лекции стари, че ако някой ми удари един шамар, аз... Тихо, кротко, с усмивка, без никакво чувство, емоция, лошо или каквото и да е, ще ударя по няколко шамара на ударилия ми, но с обич и без никакво вътрешно вълнение. Смирението означава да поемате всичко, което идва, да го съберете в себе си и с тишина и вътрешен мир да реагирате на света. Другото е, имаме нужда от паузи, от почивки, защото това, което в момента става, е толкова интензивно, че телата на всички ви болят. Дали ще състави щитовидна жлеза, сърце, високо кръвно и вие го мислите, че тялото не е добре, боледува и трябва да се ремонтира. Това са промените, вътрешния ремонт, който се прави от звездните енергии и всяко един орган и тяло, което ви дава някакви оплаквания, означава, че там с него се работи, за да бъде то поправено, ремонтирано, изликувано. Но самоят процес на лечението води до болезнени оплаквания, до болезнени оплаквания. Не се паникосвайте от всичко, което тялото ви даде като сигнал. Това не означава, че вие се разсипвате като физика, напротив, изграждат ви. И другото е, гледайте на света с радост и с
удоволствие. Всяко ежедневно малко хубаво нещо, дайте си труда да го усетите и да му се радвате. Че сте се събудили, че имате дом, че имате семейство, че имате работа, че деня ви чака с нови изненади, че светът около вас е красив и хубав. Тази вътрешна красота, околния свят, колкото и да се променя, той излъчва стабилност, красота и мир. В нас мира намалява, но ако вие усетите добре тази подреденост на околния свят и поддържате свързаността си с нея, на вас ще ви е хубаво и спокойно. Така че завършвам с този стар лозунг, който е обърнат. Залудо работи, залудо не стой, сега е залудо стой, залудо не работи. Но вътре в теб всичко работи, но дайте възможност нещата, тялото ви да се успокои с новите неща, които стават в него и които се променят. С обич, хубав ден!